Така, започваме. Так. Днес ще играем на Block Strike. Да, тази игра много хубава. На мен не харесва. Така. Извинявайте, че не снимах много време, защото имах много работи. Има тази игра много интересни неща. Сега ще видим. Нещо... готово. Аз играя с слушалките, защото не обичам игра с слушалки. Да. Така... какво става? Нещо не иска да... Добре, ще изчакам. Ще направя пауза. Ще правя. Добре. Така започваме. Тук има всички много сервери. Тук пише нещо на руски, на английски. Айде да влезем на английски сервер. Айде. Така. Тук ме... Така. Ох, имам малко FPS. 15 FPS, оле. Оле, 15 FPS. Ох, не ми издържа телефон. Ох, неудобно. Така неудобно. Ох, неудобно как. Неудобно да играя така. Эх, значит се играе така. Трябва да играя така. Така, убиха ме. Имам 13 FPS, оле. Много е малко за телефона. Оле, как ще играя така? Мисля, ще играя. Добре. Ще играя така. О, кой бих. Оле, сега ще има 9 FPS. Това е много такова. Харесва ми играта. Много малко FPS е. 12 FPS, оле. Ох, как мога да се движа. Трябва малко да направя повече. Сега ще движа. Така по-хубаво. Тази игра е много хубава. Свалете я. Сказва Block Strike. Оле, не мога. Чакайте се.